Сега за резултатите от изборите ще говорим заедно с доцент доктор Пламен Ралчев, който е ръководител на катедра Международни отношения в Университета по национално и световно стопанство. Здравейте, добре дошли в нашото студио. Благодаря. На първият тур от президентските избори, който се проведе на 14 май, всъщност по-малко от 0,5% не достигна на действащия държавен глава да спечели. Сега отново виждаме една малка разлика в резултатите. На какво се дължат тези разлики във вота? Първо трябва да отбележим, че се стопява подкрепата за Ердоган в Турция. Очевидно, натрупването и на икономически проблеми, и цялостния контекст на развитие на Турция последните години се отразява на начина, по който турските граждани оценяват своя президент. Но също така има и втвърдяване на ядрата в Турция, втвърдяване на ядрото на АКП, на управляващата партия на президента Ердоган, и мобилизиране на вота на опозицията. Самото явяване на общ кандидат, на опозиция, опозиционните партии с общ кандидат в тези избори е своеобразен успех. Нещо, което те не можаха да постигнат на предишни избори. Сега, очевидно, това даде резултат. Голямата мобилизация, над 90% избирателна активност, която доведе до много по-висок резултат за опозицията, защото мисля, че тази повишена избирателна активност допринесе за по-високи резултат, на който получи кандидата на опозиционната партия. Но въпреки това, мисля, че консолидирането на двете ядра, и на ядрото около президент Ердоган, и на ядрото около опозиционните партии, бележат една много тревожна тенденция за Турция. Това е поляризацията в обществото по една много сериозна разделителна линия. Това е светското начало и консервативното начало в Турция. Притеснително е също така, че няма поколенческа разлика или няма поколенческа конфронтация, т.е. млади срещу по-възрастни поколения. Това разделение обхваща всички възрастови групи, т.е. от младите до възрастните. И не знам какво очаква президент Ердоган от следващия си президентски мандат, но той трябва да помисли в какво състояние и в чии ръце ще остави Турция след себе си, защото нито един президент не е вечен. Каквото и да очаква той като период на управление, което му предстои, рано или късно трябва да се замисли за това, че Турция трябва да има сценарий за развитие след него. Дали управляващата партия в момента и дали президент Ердоган си дават сметка за това, че и на политическата сцена трябва да излизат нови лица, включително и от тяхната партия. Нещо, което той елиминира предишни години, включително така, отстраняването и на професор Ахмед Давутоглу, преди това дистанцирането с Абдула Гил и много други знакови фигури в партията на справедливостта и развитието. Мисля, че точно в този, не знам дали да го нарека последен негов мандат като президент, не знам дали може да измисли нещо друго, с което да си увеличи броя на мандатите по-нататък, но наблюдавайки поведението му и начина, по който изглеждаше вчера в деня на гласуването, бих казал, че да, той все още има някаква харизма, която наелектризира тълпите в Турция, но очевидно неговата политическа енергия е значително спаднала и той няма тази виталност, политическа виталност, която имаше на предишни избори. Затова казвам, че може би е дошло политическото време Турция да се ориентира към бъдещето. Какво точно ще прави в бъдеще, и това, разбира се, на ниво лидерство, защото Турция може да има много сериозни проблеми в това свое вътрешно разделение. Турското общество е силно поляризирано. Всъщност, наистина много анализатори споделят мнението, че Ердоган е политически изтощен, но все пак той успя да спечели 52,43% от гласовете. Наистина малка разлика спрямо своя опонент. Но какъв беше интереса спрямо избирателите към балотажа и за какво говори този интерес? На първия тур видяхме наистина един много висок процент избирателна активност, над 83%, даже 87,4%. Да, сега за какво говореше избирателната активност?
Избирателната активност говореше точно за това, че силите на противниците на президента Ердоган, така да го наречем по-обобщаващо, мисля, че се консолидираха в максимална степен. Може би малко не им достигна, но трябва да отчетем факта, че президента Ердоган разполага с целия ресурс на турската държава. Това е огромен ресурс. Турската държава разполага с огромен ресурс, който е мобилизиран именно за преизбирането на Ердоган. Нали, това е действащ президент, който участва в избори. Тук има, разбира се, уловка, така да се каже, защото той не е равнопоставен с останалите кандидати. Най-малкото има много други предимства. И като достъп до различни медии, достъп до различна аудитория и така нататък. Освен това, той разполага и с властови ресурс. Турската държава е изградена така на силно авторитарна, автократична култура. И там иерархията, бюрокрацията, когато работи за даден кандидат или работи за даден човек, наистина може да донесе едни златни проценти, така да го наречем, в негова полза. Чистките, които се проведоха на различни нива в администрация, в полиция, в жандармерия, в въоръжени сили в Турция последните, може би, 6-7 години, доста дълъг процес на разчистване на сметки, така да го наречем, след прословути опит за преврат. Нещо, което в голяма степен промени бюрократичния пейзаж в Турция. На много места бяха назначени доверени хора на партията, на справедливостта и развитието. Във всякакви сектори, не само в държавна администрация, в сектор сигурност, в образование и така нататък, цялата иерархия на държавата като бюрократична система е овладяна от партията на Ердоган. Така че тук, бих казал, опозицията в Турция постигна един много впечатляващ резултат. Наистина малка е разликата. Може би не знам какво точно им е достигнало, но не са имали късмет, очевидно, за да преодолеят тази малка дистанция. Но и другото, което подчертах и в началото, този резултат трябва да даде знак на президента Ердоган, че спада в подкрепата за него, е очевиден. И че той, ако наистина иска да играе ролята на отговорен държавник на Турската република, трябва да се замисли за така наречената политическа приемственост. Никой политик не е вечен и обикновено значимите политици и великите политици са тези, които успяват да осигурят някаква приемственост и да гарантират стабилност на своите общества и държави. Една много интересна линия между двамата по време на изборния ден. Реакцията на Ердоган след неговото гласуване да раздава банкноти на своите съграждани. Междувременно Кълъчдароглу пък всъщност агитираше чрез социалните мрежи. Не се обърна към подобен тип агитация. Какво иска да каже Ердоган с тези действия? Той не го прави за първи път. Ердоган има нещо типично в своето поведение. Това е патерналистичното отношение към турците, към турските граждани. Влизането му в образа на бащата на нацията, грижата, раздаването на средства, това има и религиозно изражение, като знак на дарителство, на съпричастност, на даване, защото това е и ритуалност в исляма, но същото време и много скандално от гледна точка на политическата култура на Запада, да кажем, в изборния ден един от кандидатите за президент публично да раздава банкноти пред изборни секции. Тоест имаме, дори с поведението на самия президент Ердоган, виждаме един конфликт, сблъсък между сблъсък на ценности, сблъсък на модели, между това, което той възприема за нормално в Турция и това, което партньорите на Турция или дори някаква част от турските граждани възприемат като норма за Турция. Този ценностен сблъсък, консервативното, религиозното дори начало, срещу светското начало, срещу демократичното начало, дори защото светско и демократично в Турция също са в симбиози, взаимно се подсилват. Този
конфликтен потенциал в Турция ще нараства в близките десетилетия. Не можем да кажем кога ще стигне някаква точка на ескалация, която да предостигне до криза и до някакви по-сериозни катаклизми в турското общество. Но ако продължи тази линия на поведение, това ще е неизбежно. Всъщност, в самата си практика, всички години, през които Ердоган е на власт, той даваше една заявка като отговор на недоволството на хората от икономическата криза, увеличавайки някои социални помощи. Всички тези неща, които той направи като стъпки, за да овладее социалното недоволство, всъщност сега ще тежат на бюджета на Турция. На Турция готов ли е бюджета да поеме тази реакция на Ердоган и от тук нататък той самия как ще се справи с бюджета на страната? Много е трудно и много трудно ще бъде за Турция да се справи с икономическите проблеми, които се очертават и които вече са факт. Президент Ердоган имаше точно тази линия на поведение на даване на нуждаещите си, на даване на тези, които са в по-неблагоприятна икономическа позиция. Особено преди избори. Не случайно той изтегли и когато усети, че има някакъв такъв икономически катаклизъм или икономическа тежест на населението, той винаги изтегли изборите с по-напред като дати и винаги предприема някакви действия. Било то социални помощи, било то увеличаване на пенсии. Нещо, което да привлече или да кажем директно примами хората да гласуват за него. Но има едно натрупване на структурни проблеми вече в турската икономика, които не знам дали новото управление след сформирането вече на ново правителство след тези избори ще може да разреши. Обесценяването на турската лира до някъде помагаше на част от турския бизнес, особено на туристическия бизнес в Турция, на производствата, турските производства, които са експортно ориентирани и разчитат само на местни суровини. Това превръщаше турската продукция в конкурентоспособна на външни пазари. Но целият внос в Турция се оскъпява в резултат на ефтината лира и оскъпяването на всички стоки, които се внасят отвън в Турция, се отразява неблагоприятно на жизнения стандарт на турското население. По ориентировъчни сметки можем да кажем, че реалната инфлация в Турция е много по-висока и хората са обеднели може би с около една трета и даже повече от една трета от това, което са имали като покупателна способност преди. Различни са оценките, разбира се, но между една четвърт и една трета е реалното обедняване на хората. В някои случаи може да е малко повече. Така че тези проблеми ще тежат на Турция. Да не забравяме, че Турция има и много допълващи проблеми, като огромния брой бежанци и мигранти от Сирия и въобще от конфликтите в Близки изток и дори в Азия, защото и афганистанци, от Северна Африка има бежанци, мигранти в Турция. Това създава проблеми на сигурността, това създава проблеми на пазара на труда, защото много тези хора работят на черно за по-ниски суми и подбиват цената на труда в Турция. Това са проблеми, които допълнително ще натежават в следващите години в Турция и няма да е лесно. По време на втория тур, всъщност между двамата опоненти, тона се втвърди. В действителност бяхме свидетели на размяна дори на фалшиви видеа от страна на Ердоган, умишлено или не, не можем да кажем. Но Кълъча Дароглу също си послужи с обвинения към Ердоган относно именно мигрантите, бежанците. Той даде една заявка доста остра в това отношение. Всички тези политически игри не оказаха ли всъщност едно неблагоприятно отношение спрямо изборите? Не се ли превърнаха те в една
проста политическа игра на фона на населението, което всъщност очакваше нова глътка въздух за икономиката с появата на Кълъчдаргу? Ами сблъсъка между двамата кандидати, той е по много линии. Тук няма да коментирам избора на политическата стилистика, която са използвали и конкретните действия. По-скоро бих казал, че основното противопоставяне на Ердоган, което той направи спрямо опонента си, беше да внушава на хората, че Кемал Кылычдаroğlu и въобще опозицията в Турция са в състояние и са склонни да поставят Турция на колене и да върнат Турция в периферията на Запада. Нещо, което Ердоган не иска да прави. Той иска Турция да бъде откъсната от Запада или колкото се може по-дистанцирана от Запада и да има своя собствена тежест, своя собствен гравитационен център. Самата Турция да бъде гравитационен център за други, а не да бъде периферия на Запада. Дори в политически послания той директно казваше, другия кандидат ще върне Турция като слуга на Запада. И този тип послания, мисля, че са израз на този ценностен сблъсък. В политическите платформи на двамата кандидати, като че ли икономическите аргументи не бяха толкова силни, колкото ценностните аргументи. И Кылычдаroğlu говореше за демокрация, за свобода, за избор, за ценности. Ердоган също говори за ценности, но за друг тип ценности в Турция. Консервативното начало в Турция, религиозното начало. И от тук мисля, че пак се връщаме на този ценностен сблъсък. Никой от двамата реално не мисли за икономическа промяна или за икономически реформи в Турция, които очевидно са необходими. По-скоро изградиха своите кампании на ценностни ориентации, за да привлекат колкото се може повече хора към себе си. Какво смятате от тук нататък ще е бъдещето на турската лира на фона на резултатите от избора? Каква ще е тенденцията? Аз очаквам, че турската лира ще запази тези ниски нива, ще продължи да се обезценява. Нещо, което очевидно ще задълбочава проблемите в Турция, в турската икономика. Ще има вероятно опити да се търсят повече и нови чужди инвестиции, които да съживяват, да стимулират производството и да се стимулират такива сектори от икономиката, които разчитат само на вътрешни ресурси и произвеждат на базата на вътрешни ресурси за външен пазар. Тоест да се стимулира конкурентоспособността на турски производители, които не разчитат на вносни компоненти в своите производства, макар че много малко са тези производства, които не разчитат на нищо вносно отвън. Много ви благодаря за този разговор и за коментара, който направихте. Доцент доктор Пламен Ралчев, ръководител на катедра международни отношения в УНСС, беше при нас и с него обсъдихме данните от изборите в Турция.